Отново, Добро утро! отново сме навън. Този прекрасен ден, слънцето изгря. Ние се разговорихме. А, днес, днес имаме голяма радост. Нов човек, който прие предизвикателството да си припомни какво е да бъдеш в 6 часа на улицата. Нашият специален гост ни сподели, че преди няколко години, повече от година, всеки ден е бил в 6 часа навън и около час се е разхождал, но в един момент нещата са приключили незнайно как и защо. Но вчера, като се чухме с него, той каза да и ето го на улицата, в парка, в Южния парк, навън. Нашия специален гост днес е първия мъж, който влиза в нашия подкаст и за нас това е голяма радост да приветстваме Светослав Делчев. Светослав Делчев е менеджер от много висока класа. Той е човек с много добри познания в сферата банки, финанси, инвестиции. В години от своя живот той вече посвещава и на темата за недвижимите имоти. И така се е отдал на тази тема, че стана студент в УНСС, сега се занимава с своята докторска теза. Както той казва, отваря врата след врата. Светлю, коя врата би искал днес да отворим с тази твоя поява рано навън? Да приветстваме Светослав Делчев. Здравейте на всички. Коя врата да отворим? Може би съвсем не е лоша идея наистина да продължа навика си от преди години и да започна да се разхождам рано сутрин в парка. Това е много приятно занимание. Нека тогава Изцеляващо. това да бъде твоето ново предизвикателство. Колко време или колкото Приемам. приемаш? Приемам. Минимум колко? Минимум месец? Минимум месец. Да. Примерно. Нека да бъде минимум месец. Как се чувстваш днес? И всъщност, Прекрасно. кое така те раздвижи и ти каза да на моето предложение? Не Ако само да станеш рано сутрин, а и да станеш и участник в този подкаст "Чуй огледалото". Съвсем определено ти ме раздвижи, защото ти ме покани. Иначе идеята съвсем не е лоша, наистина. Аз наистина така имах навик да се разхождам в парка, така че възможността да подновя този навик е много добра. От коя гледна точка е много добра? Какво дава ранното ставане, ранното излизане навън? Как изглежда града, света? София е въодушевяващо тиха рано сутрин и спокойна. Нали, динамиката на деня още не се... още я няма и човек може да остане с мислите си. Истината е, че аз използвах разходките си за сутрешната си молитва, така да се каже. Така че те разходки имат така и друг аспект, не чисто физически. А, и е много приятно. Да не говорим, че рано сутрин, знаете, нивото на прана във въздуха е много по-високо, отколкото през другите часове на деня. И тъй като използвахме метафората за отварянето на нова врата, към какво искаш да отвориш, би желал да отвориш врата към кое? С това ново предизвикателство, минимум месец, да излизаш рано сутрин, да дишаш тази прана, да се зареждаш. Аз принципно така
имам желание да започна да живея доста по-здравословно, отколкото живея в момента. Така че това би бил един допълнителен елемент в тази посока. А, има и много други елементи, естествено, но да, малки стъпки в правилната посока. Какво от старото би желал да освободиш, за да го пуснеш, тъй като то вече е изпълнило за теб своята роля, за да отвориш място за нови неща, за новите моменти в твоя живот, за новото знание? Ми трябва да се замисля, обаче човек, общо взето, когато води динамичен начин на живот, а, се случва да развива доста неползотворни навици понякога. По отношение на хранене, по отношение на всякакви такива неща. Всичко подчинява на динамиката на ежедневието. Ето от тези навици бих се отървал с най-голямо удоволствие. А, има ли талант, дарба, желание, което твоята душа а, да носи със себе си, у себе си и ти да потискаш това желание, талант, дарба, на която все още не си дал възможност да се развие? И ето това предизвикателство да си кажеш, ето го, това е момента. Не съм сигурен дали това е момента, обаче да си призная, така минавал ми е през акъла, че много ми се иска до края на живота си да се науча да свиря на гайта. Не знам Ето, защо ми идва това желание. Никаква идея нямам и откъде ми идва. Обаче, все някога трябва да му направя, ако искам да го реализирам, малко място, така да се каже. да, никак не е зле наистина да Може му би, дадеш място. Да, може писе? би точно сега му е времето. Да, щом идва този порив така, щом идва м- като нагласа да бъде изказан, значи, може би И, се- сега му е времето. и сега на мен ми идва пък тази идея, когато предизвикаме гости в нашия подкаст да развият своите таланти и да дойде момента, в който да направим една вечер, а после цял ден, а после дни на нашите таланти, които сме развили. Благодарение на това, че Това. сме си признали, че имаме такъв, такъв мерак, на То който не е не сме мерак, му то е дали. някаква, как да кажа, някаква идея. В смисъл, не знам кога и как ми хрумна това, но ми стана загнездило ми се в главата. И е по-скоро дългосрочна идея, не е нещо, което искам да направя в следващите 1-2 години, така че не ме, Не не ме отлагай, канете на подкаст, на който трябва да изпълня нещо на гайда. не отлагай. Светло, ето ти казваш, това не е нещо, което да го направя в рамките на една година, две, това, което казваш, то не е ли твоя начин да отлагаш неща, които искат да им обърнеш по-специално внимание? Не, просто има други неща, които трябва да се случат преди това. И те няма как да се случат точно в рамките на година-две. Мгм. Защо Просто да в моето трябва от съзнание тези нещата са други си неща? подредени по някакъв начин и трябва просто да си следват хода. А как подреждаш своите приоритети? А, как подреждам своите приоритети? Естествено, всичко свързано с семейството е на първо място. Децата си имат някакви нужди и съответно човек си подрежда ежедневието спрямо техните нужди. Поне докато не станат на определени години. Добре.
И По след това всички, отношение, всички останали неща се подреждат. добре, по отношение на краткосрочно, дългосрочно планиране, цели, посока, какъв е твоя подход от гледна точка на човек, който е вече житейски зрял, минал е през различни позиции в кариерата, управлявал е много хора, екипи, имаш международен опит. И ми, честно казано, фокуса ми през последните години се попромени и не съм фокусиран толкова много върху развитието на кариерата си вече, колкото върху развитието на самия себе си. От тази гледна точка за мен е докторантурата, така да се каже, стъпка в тази посока. Аз го правя за Нека да себе си. кажем, да, Правя го просто защото ми да. доставя удоволствие, защото обичам да научавам все нови и нови неща в областта на недвижимите имоти. За мен това е прекрасен актив, да не кажа най-добрия, който съществува изобщо. Аз имам за мен моите си аргументи за това. А, и колкото повече дълбая в подробности, в различни аспекти и функционалности на този актив, толкова по-добре. Доставя ми истинско удоволствие. А какво Това, те Така че фокусът ми последните години е в такава посока, по-скоро върху мен, отколкото Да. върху някаква кариера, която преследвам. Да, ти каза, че фокусът ти е върху теб. Това е много, много хубаво. А, какво те кара сутрин, като станеш, какво те кара а, ей така да скочиш от леглото, да подредиш в главата деня си и в тая насока, какъв според теб е големия смисъл, големия принос в живота? Какъв е смисъла на това да ставаме сутрин и да живеем според своите правила? И ми учителя Петър Дънов, от който аз така се опитвам как да кажа, чета негови беседи и се опитвам да разбирам неговото учение, казва, че сме дошли на тази земя, за да се учим. И аз споделям една такава гледна точка, защото всеки натрупва някакъв уникален за него си житейски опит, който след това предполагам, че си го носи някъде и му е от полза за, как да кажа, за развитието на неговата същност, неговия дух, душата му. По един или по друг начин се осмисля и всеки си го осмисля индивидуално. И това е нещо уникално за всеки един от нас. Тоест дошли сме тук да учим, да минаваме през различен вид препятствия. И да, за теб, и да да, взаимодействаме помежду си. Точно така и да взаимодействаме помежду си, точно така. Ма И да те сме си препятствията полезни. понякога са свързани точно с взаимодействието помежду си. Да се Да. учим как точно да взаимодействаме помежду си. Човешкото е, неразбирателство води до войни, както виждаме. Като не се да. разберат хората и хващат оръжията, пушките, нали, почват да стрелят един по друг, което... Светло, с теб сме си говорили за циклите в недвижимите имоти, които установено е, че са на 18 години, но какви цикли забелязваш? Каква цикличност има в човешкия живот? Сигурно във всеки живот на всеки човек цикличността може да е подчинена на различна продължителност. При теб как са нещата? Ето, един цикъл посветен на кариерата, друг цикъл посветен на обръщането навътре към собственото духовно развитие. Какви са циклите при теб? Не знам дали са точно 18 годишни. Поне не са, Но,
Не съм чел литература точно за продължителността на циклите в човешкото развитие. Ами аз си мисля, че всичко това е индивидуално. Сега, при мен просто така се получи. Има хора, за които кариерата е важна до последният им дъх. И така. Не мога А, да кажа точно колко години, дали има такъв цикъл, колко години е, а, какво го променя, какво му влияе. Не съм се Сега по занимавал с отношение това. на духа, на собственото си духовно израстване, кое е нещото, което ти е най-интересно да постигнеш, да направиш, да развиеш? Ако човек може да развие връзката си с първата причина, или с природата, или с Бог, наречете го както искате, това си заслужава усилията, според мен. И според нас, Така че едно такова нещо, не знам, в смисъл, звучи въодушевяващо. какво е нужно да се предприеме, какви действия са необходими, за Ами да аз се засили тази връзка? предполагам, че първо, че човек трябва да има осъзнато желание за това и второ, трябва да се упражнява, както всяко нещо. Значи учителя обяснява какво представлява това. Той казва, когато а, вие успеете да постигнете връзка с първата причина и ако се разхождате в гората, тъй като тази връзка тя не е непрестанна. Просто въпросът е да имате умението бързичко да влизате в контакт. И ако сте в гората и в далечината видите, примерно, лисица с малките си, при нормална среща лисицата би избягала от вас. Ако успеете да направите връзка с, така да се каже, първата причина, лисицата няма да избяга от вас. Дори ще вземе в устата си малките и ще дойде и ще ви ги остави в краката. Това е Ето, връзка с всичко живо, което ни обкръжава. Истинска връзка. И общо взето той казва, ето това е християнството. Това е християнството. Връзката с абсолютно всичко живо, което ни обкръжава. И уважението към всяко живо същество. и кой е върха, Светлю, който катериш О, не и знам. който Не се вижда. не се вижда? Прекалено сме в подножието. Всеки ден се учим, всеки ден. Абсолютно. Можеш ли да му дадеш име, защото нещата, на които дадем име, ние им даваме пространство, даваме им светлина и те започват да съществуват Да дам име на кое? на този твой връх. А, не съм се замислил за това. Честно казано, не Ето съм ти готов в момента. предизвикателство Да. да измислиш името на твоя връх в Добре. сутрешните разходки. То ще се яви. Добре. Намерение е да ти се избистри. Да, да. Прекрасна среща, Светлю. Благодарим ти за този обмен на мисли, хубави идеи, емоции. Споменахме няколко пъти името на любимия ни учител Петър Дънов, на този, който е създателя на всичко, което е. Да, както казах, така се влияе, така да се каже, от това, което той е казвал. Аз също ви благодаря, между другото, защото това е прекрасен повод да възстановя наистина традицията си да ставам рано сутрин и да се разхождам из парка, преди да започна деня си. И не Чудесно! случайно,
И не случайно започна да рами дъждец, което е много, много хубав знак. Абсолютно, точно така е. Да напои нашите Много намерения. свежо лятно утро. Прекрасно. Благодарим на Светослав Делчев за това, че вля мъжка енергия, сила, мисъл в нашия подкаст Чуй огледалото. И аз благодаря. Благодарим. Прекрасен ден на всички! Прекрасен ден и до нови срещи! До скоро.